Сънувах, че карам кола по Балканския път. По едно време пътят свърши и аз започнах да карам по стръмното, направо по склона. Горе ме посрещна хубава жена, а зад нея 3 мъже стоят. Питам я, къде е пътят за селото? А тя ми казва, тук е селото ти и тук свършва твоя път. Спомня си баба Катерина. Всички в Калофер знаят за самотната жена и показват с почуда обителта й. И вече сънява съм на един от Калофер, на един по-възрастен човек. Искала Света Богородичка керамитка да се направи. Те я направили като една спална място, направили, покрили го и оттам Света Богородичка пак му се сънява. Искам по-голяма керамитка. И се събира мало и голямо да носят на ръка самарни добитъки от ливадите на насам, а до там са ги карали вече. Каруци ли е било, камион ли е било, не мога да обясня, но оттам на насам е било всичко на ръка и на самарен добитък. Са карали да направят по-голяма църквинката. И я направили. Църквата е правена 897 година. Мястото тук е много свято, разказва баба Катя. Историята започва назад във вековете, още през Турско. Наблизо имало мъжки манастир. Обителта многократно била опожарявана. При един от набезите турците изклали всичките монаси. 2 обаче успели да избягат. Със себе си взели само една икона на Света Богородица. Изплашените духовници се скрили на високото, където сега се намира параклисът. Цяла нощ се молили на Богородица да останат живи. Така монасите се спасили, а за мястото се родила легендата, че Божията майка го е избрала и го пази. Доста време поседяли и по едно време сън ли е някой от тях двамата, видение ли е, какво е, не мога да кажа. Намерили злато, копали тук, но намерили злато. И решават да възстановят долния манастир. Изкарали го, нагласили го и иконата за нас е там вече в църквата да я сложат. Но иконата оттам си идва тук. 3 пъти направили това опит и 3 пъти си идва тук иконата. Самото място е особено още на пръв поглед. Калоферци наистина вярват в легендата и обясняват, че Богородица сама е пожелала там да има неин знак, защото това е единственото равно място на целия склон. Години наред баба Катя била далеч от Божиите дела. Цял живот съм работила във военните заводи, сглобявах картечници, смее се сега жената. Този сън обаче обърна живота ми наопаки. Баба Катя е сигурна, че е видяла Богородица. Приучение стана с мене, баба. Приучение стана. Аз съм като приучена тук от Бога. Дойдох тук, все едно, че мъжки сили стигнах. Къде отиде туйка на почиснато, дето бях у дома? Ясно, че майката Божия иска да дойда тук, че имало нужда от мене. Старата жена е съвсем изолирана от света. Тук няма нито телевизор, нито радио. Тя обаче не страда от това. Желанието й е да живее най-близо до канона, като истински учелник. Най-голямото богатство за нея е делото на живота й – църквата. Преди 10 години местният свещеник е отредил да се грижи за малкото манастирче, както калоферци наричат вековната обител. Баба Катя се отрекла от всичко земно и с много лишения успяла да възстанови рухващата църква. Спестявах от пенсията, но и добри хора се намериха да помогнат, обяснява със сълзи старицата. Не сама, с народа. Даром ми работят. Аз само събирам по някой лев да взимам материалите. Значи аз съм като организаторка на него, като че мога да понебера материалите да снабдявам. Момчетата, дето тук на ми дърва берат, дето ми помагат, водичка ми носят. Те я изградиха. Като видяха това материал, че съм докарала аз в двора, дойдаха ми на гости и вика, бабке, църквата ще направим ние заради тебе, вика, без пари. Както баба Катя сама казва, Бог изпитва непрекъснато тези, дето обича.
Скалата, на която се намира манастирчето, е тръгнала да се свлича в пропаста. Почвата трябва спешно да се укрепи, иначе целият ми живот отива в дупката, не намира покой старата жена. Плакала съм, като на умряло, като видя там. Боже, отиде трута на моите дечица, дето ми правяха тук без пари. Дето стотинка по стотинка съм събирала, пък и материалът да нагласявам. Това е, значи, за мен е едно убийство. Не съм монахиня, но и така служа на Господа. Той няма да ме остави и Света Богородичка ще помогне да се запази светинята и не е изгубила надежда баба Катя. Толкова радостна бях и да стане това нещо на всичките жени се попари сърцето. Силно свято място да се погуби църквата. Ще стане много голяма работа.